Здравейте отново! След пластмасовата презентация ще отскочим като каучуково топче и ще се запознаем с една от най-широко използваните суровини, а именно каучукът. Световното му производство е 20 милиона тона годишно. Каучукът се счита за стока с такова световно значение, че е включен в списъка на Европейския съюз на критичните суровини. Учените смятат, че за да направите индустриална революция са ви необходими три суровини. Желязо за стоманата на машините, изкопаеми горива, които да ви захранват, и гума, която свързва и предпазва всички подвижни части. Опитайте се да карате автомобил без вентилаторен ремък или маркуч на радиатора. Искате охладителна течност, да обикаля двигателя по твърда метална тръба вместо по гъвкав гумен маркуч. Чудесно! Дано само не се разпадне от вибрациите. Да има достатъчно стомана и въглища, които да захранват индустриалните машини. Нищо не означава, ако двигателите изгарят заради липса на охлаждане. И така, без каучукът не можем. Тогава е ред да благодарим за него на бразилските индианци, които са открили дървото и начина за добиване на суровината от него. Европейските колониални сили, които посадили каучукови дървета в Азия, където климатът е още по-благоприятен. И не на последно място на Чарлз Гудиър, който открил вулканизацията, за да може каучукът да се използва не само при стайна температура. Но всичко по реда си. Да видим първо какво е това каучук. Каучукът е полимерен материал. Естественият съдържа въглерод и водород, а другото му име е полиизопрен. Различните видове каучук са на основата на линейни полимери с аморфна структура, чието макромолекули са гъвкави и силно нагънати. Затова притежават изключително висока еластичност. Имат отлични електроизолационни и водоотблъскващи свойства. В зависимост от произхода на полимера, каучукът се дели на естествен и синтетичен. Думата каучук означава на езика на местните бразилски индианци плачещо дърво, защото се добива от растителния сок, наречен латекс, който изтича като се направят нарези по стъблото на дървото, бразилска хевея. Днес каучук се добива от над 500 вида тропически дървета, но на хавеята се падат 40% от световния добив. Както разбрахме, родината на каучуковото дърво е Бразилия. На европейските колониални сили не им е допаднало да зависят от стока под контрола на страна, над която няма ли политическа власт. През 1870 година Хенри Уикъм изнася 70 000 семена от каучуково дърво, които са засети в английските, френски и холандски колонии на Югоизточна Азия. Към 1910 година болести провалят реколтата в Бразилия, а в Азия вече растели над 50 милиона южноамерикански дървета. На следващата година, когато азиатският каучук наводнил пазара, цените в Бразилия се сринали. Днес каучук се добива почти само в Югоизточна Азия, тъй като районът притежава уникалната комбинация от подходящ климат и инфраструктура. А ето един любопитен факт. През 1927 година Форд закупил близо 10 400 квадратни километра в Амазония, откъдето произхожда Хевея бразиленис. Тъй като ненавиждал зависимостта си от азиатската гума, Форд решил да започне сам да си я произвежда. Край плантацията построил цял град, Фортландия. След 6 години усилена борба с инфраструктурата, гъбички по каучуковото дърво, които унищожава дърветата, и откриването в Америка на синтетичния каучук, 20 милионната инвестиция на Хенри Форд изглежда безполезна. Утопията на Форд рухва. Днес градът е изоставен и се е превърнал в град-призрак.
Как се добива каучукът? Нощ след нощ десетки хиляди хора в Югоизточна Азия отиват в плантациите и събират сок от своите каучукови дървета, както се събира кленовият сироп. Гъстият бял сок, латекс, капе в кофите. Лепкавата субстанция се пресича до твърдо състояние. Отделянето на каучука от латекса става чрез коагулация с помощта на оцетна или мравчина киселина. Полученият продукт се промива, вълцува и суши на листа. Откарва се във фабриките. А във фабриките се превръща в уплътнения, ремъци, гарнитури, изолации и автомобилни гуми и много, много гуми. Около 3/4 от световната каучукова продукция отива за производството на гуми за автомобил, камиони и самолети. Почти 2 милиарда годишно. Физични свойства. Естественият каучук е бледожълто вещество, практически неразтворимо във вода, спирт или ацетон. В органични разтворители бензен, хлороформ, серовъглерод и други, той е добре разтворим. Първоначално набъбва, а в последствие образува молекулен разтвор. Обезцветява разтвори на калиев перманганат и бромна вода. Той е много еластичен, но в сравнително тесен температурен интервал от минус 15 до 40 градуса по Целзий, извън който еластичността и здравината му силно намалява. При външно въздействие той се разтяга и след прекратяване на въздействието възстановява първоначалния си вид. Това свойство се дължи на аморфния му строеж и на гънати макромолекули. При прилагане на външна сила, макромолекулите се изпъват, а след отстраняване на силата отново се нагъват. При ниски температури става твърд и крехък, а при високи мек и лепкав. На въздух се втвърдява, т.е. старее, тъй като постепенно присъединява кислород. Той е изолатор. Има добра здравина и устойчив на износване. Както разбрахме, каучукът е бил еластичен, но само при снайна температура. Смятан бил за своенравен продукт. Каучуковите изделия се топели на летните жеги и губели гъвкавостта си на студа. Едва през 40-те години на 19 век, след като американският любител и изобретател Чарлз Гудиер открил как да стабилизира гумата, тя станала подходяща за масова употреба. Гудиер искал да направи каучукът издържлив и траен чрез химически добавки. Първоначално Гудиер изобщо не си мислял за автомобилната гума, а за непромокаеми бутуши, облекло и палатки за хората, обзети от златната треска. През 1839 година случайността помага на учения. Смес от сяра и каучук по невнимание попада върху котлона и горещината променя до такава степен субстанция, че тя придобива нови качества. Повърхността вече не е лепкава, а вулканизирана. Откритието на Гудиер било наречено вулканизация. Гудиер не забогатял от откритието си. Даже цял живот бил с дългове. Един вестник си направил шега с най-лошия търговец на света. Ако видите един мъж с палто и шапка от каучук, но без един цент в джоба, знайте, че сте видели мистер Гудиер. Ако суров каучук се обработи с 5% сяра при температура от 135 до 145 градуса, той запазва задълго своята еластичност. Причината е, че чрез сярата се създават серни мостове между макромолекулите. Този процес на омрежване се нарича вулканизация, а полученият продукт вулканизиран каучук – гума.
Превръщането му от линеен термопластичен полимер в омрежен термореактивен полимер води до по-добри експлоатационни свойства. Става еластичен в широк температурен интервал, има повишена здравина и износоустойчивост, но понижена пластичност. Свойствата зависят от количеството сяра. Ако суров каучук се обработи с 30% сяра, се получава твърдо вещество, наречено ебонит. Той е твърде крехък. Дългите мостове придават повишена физична трайност, а късите – по-добра термоустойчивост. При процеса на вулканизация се добавят пълнители, пластификатори, противосъставители, оцветители, който позволява от получения вулканизиран каучук да се изработват освен гума за превозни средства и други разнообразни изделия. Синтетичен каучук. Добивът на естественият каучук е ограничен. Едно зряло дърво дава годишно 2 до 5 кг каучук. За да се отговори на нарастващото потребление на каучук, са синтезирани изкуствени полимери от нефтопродукти, които са подобни характеристики на естествения каучук. Първият масово произвеждан синтетичен каучук е бутадиеновият. По-късно са създадени изопренови, хлоропренови, бутадиенстиренови, бутадиеннитрилови, бутилови, силиконови, полиуретанови и други. След вулканизация с сяра, синтетичният каучук придобива същите свойства като вулканизирания естествен каучук. Някои видове синтетичен каучук са по-устойчиви от естествения каучук. Използват се за производство на автомобилни гуми и други изделия, защитна обвивка на кабели и проводници, ленти. Има различни видове синтетичен каучук със специални свойства като устойчивост на топлина, огнеупорност, устойчивост на износване, светлина, устойчивост на озон. В сравнение с естествената гума, синтетичната обикновено е по-евтина, но е по-слаба, не толкова гъвкава и по-неустойчива на вибрации. За неща, при които дефектите са абсолютно недопустими, от презервативи през хирургически ръкавици до самолетни гуми, естествената гума отдавна е най-предпочитаният материал. В Китай, Виетнам, Лаос, Тайланд, Камбоджа и Миянмар производителите на каучук са изсекли или опожарили горите и са създали безкрайни редици от Hevea brasiliensis. Паралелно с това, те превръщат една от най-разнообразните екосистеми в света в монокултурата и така създават потенциална заплаха за основните екологични функции на район, в който живеят десетки милиони хора. Заплахата. За съжаление, има признаци, че светът може да загуби естественият каучук заради болести, изменението на климата и пропадащите глобални цени. Това е накарало учените да търсят решение, преди да е станало твърде късно. Решението – засаждане на повече каучукови дървета, по-голям контрол на болестите или търсене на алтернативно растение с подобни свойства. Например, казахстанското гохарче. Благодаря за вниманието.